Да, бе. Не мога, гледката е брутална. Не знам дали ще се вижда. О, вижда се. Да хапнем преди да потиглим към пещерите. Който познае колко пари струва абсолютно този целия ни обяд, ще му ги дам. В какво ти сервират кафето? Брутално. Въпреки, че го взимаш картонена чашка. Купих си и чизкейк. Имаме и напитки. Искам да сумирате всички да познаете колко пари е за двамата. Ринто е толкова впечатлена, че им остава ревю. Так му коментираме, че времето е ужасно, при което 3 има единия късмет. И да, след което 3 ми следващия късмет. И то просто даже и времето вече не набърка, че е толкова гадно. Всичко е на наша страна, не иска, но сме доволни. Не мога да ви опиша колко спокойно е, като погледна и натам. Минта вали. Ама то е бах ти якото, човек. Да стоиш и тук и да те вали. Наистина е много яко. Честно. Майко, какво стана, бе? Надявам се и вие да чувате това. Брат, какво се случи? Къде отидахме ние, бе? Влезай. И бе, какво так? Какво е яко? То защо няма нито една лампа вътре, бе? Карай, бе, карай спокойно, бе. Ова! Това не го очаквах. Наистина. Кой знае хората как ще ни се смеят? Ние кога сме влизали на такива места? Аз толкова много се изкефих, че даже не очаквах, че вече пристигнахме буквално на дяволското гърло. И... много е яко е. Ни защо? Много се радвам, че почнахме да ги обикаляме тия Балкани, защото аз също не ги бях обикалял преди това. И съм като малко дете. Наистина. Добре, влизаме. Наистина не може да усетите самия мащаб, нали, за тия, които не са ходили. Това е много голямо. Обаче се влиза на всеки час, сега 1:15 и явно ще поснимаме малко докато стане 2 часа, защото иначе няма как да влезем по-рано. Така. Мале, вътре сме. Ние обаче, добре, че играем Майнкрафт. Като едни мръсни играчи на Майнкрафт, нас изобщо ни напритеснява да се разхарваме тук, защото си носим кирките. И винаги мога да си... Войто и Даймонд ли, бе, брат? Бъди кирката, давай да го колектваме. Много е готино, между другото. Чуваш ли това? Това е водата. Каква вода е? Така да? За всички играчи на Майнкрафт, той си е буквално с някакъв кейс намерихме и там долу има 2 арчера, един крипър се разкарваше. И сега ще го гоним. Айде! Не знам дали се чува водата, ама минава супер бързо, човек. Тук ни предстои съвсем леко изкачване. Предполагам чак и там, чак горе. Майко. Готова ли си? Искам да видите. Мале, вижте къде е изостал. Добре, успяхме. Тая пещера е пишем за премината. Между другото беше най-яката до сега, в която сме влизали. Нищо, че сме влизали в 2. Има към 300 стълби, които са супер, нали, както видяхте и така. Подбесен наклон. И са си измарещи. Сега може да помислите малко за тапанари. Обаче няма по-освежащо нищо от да си в Балкана, в гората. Да вали такъв много приятен дъжд. Това е много макефи, честно. Чувствам се като на по филмите, ето излизат и правят и на дъжда. И направо. Аз съм човека. Моя
Само искам да видите около мен какво става. Имате ли възможност, ходете? Аз съжалявам, че на толкова късна възраст го правя. Казал съм ви го и в други клипове. И сега в момента се наваксам супер смело. И изобщо не смятам да спирам да го правя. Гледайте, хора. Чакай. Топ. Супер красоти си имаме тук в Българийката, наистина. Тук пак нещо такова подобно. Като цяло прехода и обиколките в тая зона, местност, е много, много интересно. Дори само да обикаляш с кола, нали, като пътуваш от едното към другото място. Гледките са уникални, наистина. И през цялото време трепериш да не падне някой камък някъде. Но нали той го изключваме като вариант. В момента, в който караме в тия супер тесните улички, дето само, нали, ако дойдат две коли някак да се разминат, трябва едната да отбие. И Рени стои като викалок да мога да не дойде някаква кола, защото не знам какво ще правим. И в същото време идва кран. Една кола наспира на аварийния и ни вика: отбийте тук, защото ще дойде кран. Някакъв извън габаритен, такъв голям. И до сега правихме маневри тук да се разминем. Но тя премина успешно. Тъй, че ще сложим една значка за нов шофьор, за добър шофьор. Штак, че използваме момента да кажа, че съжалявам за леко хаотичните кадри, които гледате, просто защото навсякъде вали. И въпреки, че се правя на мъж и ми е готино да му вали. Това е за кратко. Нали, не мога постоянно да стоя на този дъжд, защото ще разболее, естествено. А пък не искам, защото съм в отпуска и нали сега си щете, че не искам да се прекарвам отпуската на леглото с хапчета. Та затова, съжалявам. Гледам оптимално много кадри да създам, за да може да гледате и вие, нали, тия, които не сте ходили по тия места. Пък и да ви надъхам да учирите. Но да, този път ще е малко по-хаотично. Много резка промяна в плана, понеже времето е супер брутално. Решихме, че първо няма да ходим до Ягодинската пещера, която беше втората за планане. Ами сменяме и направо директно стъпваме на Орлово око, само че ни избрахме джипките, защото искаха 80 лева за двама човека, което малко ни надхвърля бюджета. Пък и на това хубаво време дължината е 1100 метра, което не е чак толкова много завървени. Мисля, че се справим. Добре, малко е мокро, защото валя дъжд, обаче такива гледки не се откриват в момента. Изобщо не съжалявам, че сега го избрахме това, за да използваме хубавото време, докато няма мъгла. То пак сега точно така ще има дърво, значи. Ето. Право. След около километър ще се видим горе. Аз не мога да спра да снимам, бе, човек. Много ма кефи тая гора, бе. Направо. Тук катерим малко. Погледна към гората и то някакво е такова. Много яко. Искам да ви споделя нещо, което току-що главицата ми роди. Това наше приключение е изцяло инспирирано от деградацията на Майнкрафт, която правим, защото преди малко бяхме в пещера, направихме диаманти, нали те? Сега експлорваме, бе. Чеме да търсим някакви нови села там, нови ресурси. Ренито до сега цеписка едно дърво, защото дешото и розовото по-готиното, нали го знаете? Долу да не са стъмни, защото ще излядат зомбаците. Но да, като цяло. До тук сме. И имаме още. Там горе чакай. Стигнахме, даже се запознахме с някакви хора и тук. Майко хора, честно ви казвам. Това е ужас. А пък и там какъв страх е да се качиш. Сега. Чакай. В момента много по-страшно, отколкото изглежда, между другото. И то не е просто защото е високо, а скапания вятър духа много силно. Даже не знам дали ме чувате. Не мога да отида по-нататък, защото не много ми бута телефона. Както виждате, го държа с две ръце. Ела, брат. Качих ми я. Да, отвратително е, много е студено. Сега почва да вали, не знам как ще вземе. Видяхме се както ви казах с една друга двойка, мисля, че с тях ще вземе надолу, ма...
мале, хора. Излезе супер бесен вятър. Не знам дали сте чули на това, което снимах преди малко. Право ужас. Сега малко по-надолу е по-добре. Умрях, защото исках да направя една снимка. Ще ви я покажа и сега с малко ето тук. Исках да снимам и с статива, обаче това беше направо невъзможно да го застопоря някъде, защото аз едва достигах. Какво остава за статива? Това е от най-стъпните. Добрата новина е, че сега дъжда поспря, защото нещо се беше засилил такова вятър и дъжд смесено. Но сега спря и съседните вече сме надолу. И там зад нас има едни други хора. И те идват. И хората ни казаха, че около 30 минути е слизането додолу. Успяхме за 45 минути да се качим, като средно е час и 10 минути, поне според хората, тук където ни казаха. Даже час и половина. Ние успяхме за 45 минути и спирахме. Трябва да слезем и там долу. Ето там долу трябва да слезем. Вече направо много съм доволен, че успяхме да се качим. Честно казвам, наистина. И знаете, че аз в такива моменти ме удря мотивацията. Ще се изпрещя. Докато катерихме върха, беше супер трудно. Трябваше да спираме на моменти и чисто метафорично в главата си позволих да го разгледам като прогреса, нали, на развитие. И наистина, като стигнеш върха, е бах ти якото. Та мотивирах сега да продължавам да си върша моите работи, въпреки всички трудности, и да не спирам да се развивам. Може да ви звучи супер често срещано, чувано се тая човек. Просто тръгнете да качаш някой по-такъв връх и се настройте майндсета по този начин. Гледайте се наоколо, всичко е спокойно, всичко е много яко. Баш самия път е супер труден. За някои професионални планинари може да не съм направил нищо, кой знае какво. Само качил пешо, ролово око. Но за мен е много. Така че хора, приключваме, защото риска да се изплющя е доста голям. Така че ще се видим долу. Добре, слязахме. Почти вече не се вижда, защото сме в много ниска част. Добре, не се прибивай мулата. Не мога да ви опиша колко ми е приятно. Ей така да спра, да слушам как му вали дъжда. Защото сега ни вали много, но пак някакво такова прехвърча. Да не чувам коли, мотори, кранови, някакви хора, дето правят ремонти, някакви други тъпоти, бибитки, не знам си какво. Просто тишина, птички тук-там се чуват. Дъждица, въздуха, такъв и аз пък въздуха, вятъра. Много яко, наистина. Искам да се преместя, да живея в някакво такова място. Обаче тъпото е, че като си надалеч от цивилизацията, нали са си щеш, че ако нищо се наложи да свършиш, е много по-трудно, отколкото си в някой град. Говоря за болници или нещо такова успешно, да ти трябва. Вече сме в колата. Много се радвам, че успяхме да го качим и да се го добавим към списъка с покорените неща, защото нали не са само върхове. И пещерите също. И утре пак сме на пещера. Но като цяло съм много доволен, че успяхме, въпреки че някъде към средата вече наклона ни дойде доста на нагорнище. И бях от уния моменти, където направо исках да се върна, честно. След което, между другото, се надъхахме и така с нея и успяхме да го качим, нали вече някаква е супер голямата еуфорията обгръща, като се качеш горе. Сега като слязахме, видях една табелка, на която нали, пише трудността, наклона, нивелацията и така нататък. Ще ви кача тук някъде. Тук. За да видите, че наистина се води трудно, не е нещо лесно. Това пък ми докара още повече готини чувства, т.е. че сме покорили нещо, което нали, не е толкова лесно, пък ние сме аматьори в тия неща. Така че братлинка, пак не го убихме ги. Хора, бяхме ето там горе, не знам дали виждате. И там. Добре ли? Много ми е интересно да проверя колко е височината. То не пише ли на табелата? То май пише наистина на табелата, да. Много високо изглежда човек, сега не мога да го погледнеш от караш, ама. Не, аз нали го видях преди. Смятай. Не, това не е рекорда за сега.
трябва да набележим нещо ново, което да го подобрим. В коментарите може да пишете и за друг такъв тип забележителности, които се изискват по-сериозни усилия да се преодолят, или които са вашите любими. Ние ще ги разгледаме и със сигурност може би ще добавим и нещо в нашия списък. Тая вечер закриваме в 8:20, просто защото днес на това катерение ни замахала. Направихме плана за утре и вече очаквайте кадри оттам. Добро утро! Гледай какъв хубав ден! Аз направо съм в еуфория, в екстаз, във всичко съм. Виж го и слънце как пече. Ти току-що виждам там поста. Там няма да го снимам сега на хората. Да, като цяло много съм доволен, защото се събудихме, пече слънце, отидахме, хапнахме и сега се напуках като праси се напуках на тая закосване, дед ви я показах, дед ви казах, че който познае, ще му дам парите. За вчера, колко ви дадахме? Общо 10 лева, който познае. Не, с всичко? Там кафета, работи 15. Да. Общо с всичко, с десерта и с кафетата и с безалкохолните беше 15 лева, а днеска с всичко общо беше 23. Не съм ви го снимал, ама общо изядах една порция кюфтета по черпански, една порция жюленчета, пилешки с там някакъв сос беше и трифили и хляб ли, какво ядах? Абе, много стабилно се наядах, човек, за 10 лева някаква е такова, много яко. Сега отиваме към Ягодинската пещера от вчера и после ще ходим на някаква екопътека, която се води също с висока трудност и има два начина да я минеш. Един е 10 км, в другия е 4 км. Ние ще вземем четворката, ако не се объркаме някакъв пътя, ли? И всичко зависи от времето, да, общо взето. Първо искаме да минем пещерата, защото тя първа ни беше в списъка, така че пък и вчера я пропуснахме. Така че направо оттам. В Родопица чувствам като в Бермудския триъгълник, нищо, че не съм ходил там. Преди малко видяхте как печеш, нали? Километър и половина примерно по-късно. Вече наби тук някакъв дъжд, ама то не е дъжд, ами е като вчера, такъв като градушка е. Много е странно, нали? Днеска е малко по-леко, обаче пак на същото място, пак вали. Буквално минаваш там едно завойче и почва да тъпери. Много съм объркан. Защо не е тясно? Къде си приключенката? Много е тегаво, че почти нищо не може да снимаме. Ама пък и това запазва и естествеността на самата пещера и митичното в нея. Тази зала се нарича Слутище. За образуване на Ягодинска пещера е помогнала реката отвън, Буйновска, и тектониката. Думата тектоника означава движение на земните пластове. При тектониката става вътрешно. Вече сме отвънка, пещеричката, между другото е доста готина да я обикаляш и гида, който е там от персонала, да ти разказва кое какво е. Има много естествени образования, които, нали, с малко въображение може да видите различни животни, хора и така нататък. Не е изобщо трудно за преминаване на фона на Дяволското гърло, защото там доста трябваше да се катерим. Пък при тая е доста по-лежерничко, но пък е много интересно и е доста дълга. Вървите, слушате и гледате естествените образования. На мен лично да ти кажа ми хареса. По различен начин беше от на фона на Дяволското гърло. И на Снежанка, да. Снежанка беше по-скучна. Тя беше най-скучна, наистина. Това преди като ходихме. Та така, ни пак навали дъжда, естествено, вървим в нищото. И сега преминаваме към следващото ни нещо от листа. Та за финална заваля дори и сняг, но не мога да ви го покажа, защото не се вижда добре. Дали не е някакъв на парцали. Вече се прибираме. Като цяло тая пътека, която бяхме решили да посетим от
от местните разбрахме, че се е наводнила много сериозно и няма как да стигнем до там. Въпреки това отивахме до входа и видяхме, че просто не е невъзможно. И се отказахме и се чуехме къде ходим. И понеже в пещерата гида спомена за много готин музей в Смолян и решихме, че ще се пуснем до там. Беше на 60 км от нас, ама пък нямаше какво да правим, беше 2 часа примерно някое такова. И не стигна достатъчно, реално не стигна времето да стигнем. Чакай, че са тук те шофера взема някакви песни за вой. Да, и сега разходихме до Смолян, там нямаш нищо, кой знае колко интересно и в самия музей, нали, за да ви го снимам. Та затова не съм снимал. Вече се прибираме и нашето приключение приключва. Вече следващи ни свободни дни се надявам да си изберем ново приключение, господин шофьор, и да поемем. Чао!